Така. Ама че го съм чул. Бриса. Що? Не ми! Лапаше! Ти бягай, бе! Кой ми съм меси? Ти що не ми лапа? Ти си гей. Има ли някой? То се умрял. Така. Аз съм най-много пред. Крия се. Крия се! И гледам! Оу. Я лапа, бе. О, кръка ми, заеби лойка. Заеби лойката, беги! Бягай, бе! Бягай, бе! Бягай, гледай го сега не мога мина. Бягай, бе! Баси, пак. Леко ми пак. Преч ми! Да! Мина! Жиж! Преч! Жиж, преч. Майче. Чакай да ми помогна да не сня. Сега си дава майка. Ми HD. Бас! Порното не е хубаво. Чао. Така, като престъпни трябва. Се трябва да скачим на плата. Бързо. Бързо, защото точно ми бе пиката. Бързо. Аре, ти се качай! Сега, започваме. Малата мисия. Ставим форма, мисия, да видиш. И сега, какво става, бро? Да, мерси за мисията. Мерси. Свърших ли? Но си бак путката, нали? Да. Типа една цигара е. Максия! Не съм пей. А така, мисля ми респект. О, да. О, бич, коста, но се надъхам, надъхам ли се? Надъхам! А, така не бягат, мистера, бе. Не бягат, не. Ще фана, ще удуша, ще има путката, така, мри. Ама гизи. О, къде ми свършата мисия? Да, ето трябва да го фърся. Ало? Порнозидателе? Пепи, ко правиш, Пепи? Така ли? Свирка за 20 лева. Бас, яко. Какъв ми е надръвен, Хубаво, айде се чакам. Чао. Ами, отиваме след малко с един мой приятел да чукаем Пепи. Влизаме първо в кръпчето. Вижте, мафия, да. Сега ще ходим да чукаем Пепи. Виждаш, ще вкарам 2 наркотика в газа и ще обре. Ти другиран ли се? Предпазите ли имаш ли, презервативи? За Пепито си го хака, бей. Ти си роден. Ще правим петорка. И сега карам. Пепи, идва ми! Пепито! Кой ти кварче? Пепито са презервативи. Турбина! Пазиш! Много щер! Шит! Минаваме през пет малко да правим, да кажеш така. Ти само ще коментираш. Вижте, заради вас съм боснат нея. Аре, ходи към Пепи. Ръга. Ти трабанчи мъки. Май са малко. Спираме пред на Пепито магазина. Как курви строй. Отивам да вземем Пепито. Сега няма никой перфектно за Пепито. Тук сега ще измъсвам. Да, перфектно. Къде е Пепито, бакуци? Бакук, да извикаш Пепито. Извикай Пепито, ти казах, бе! Бакол! Майка ти да е баш. Аз като казах, че ще бием Пепито, ти никой не казва, да не? Как ще бием Пепито? Ти какво каза,
Да взема презервативи. Еба си нещастната. О, взехме презервативи, дай да тръгаме, а? Кой ще кажете? Ала, Пепи! Вземахме презервативите, да знаеш. Моят черен голем, като ти влезе в потака, ще излезе хубаво маци. Презервативите, Пепи, в мене са. О, мафака. Са тест тук е. Паси копелецата, вижиш. О, на големи ли са правите, бе? Смешни! Мадафака ще ви еба путката! Дръж ги! Дръж! Де ги изтървае с копелета нещастни. Дръж! Дръж, куче! То черен ко се появява, бе, гангстър путка! Дръж, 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 дръж! Дръж, дръж, дръж! Басни ги! Оу, шет, каква завъртука! Мале, тук станахме тройка! Дръж! Пепто! Пепи, старах ми Пепто! Давай, давай, дай! О, чупи ми газет! Давай! Плата ни върви! И баси музиката! Дай! Ще ги стърваем! Цепи! What the fuck, the police! Беги от... Беги от тука, бе! Беги! О, бъкито! Слез! Слезам! О, сега ще им бапа! О, ела бе! Ела бе! Много тъгъм беше! Много! Ау! Умрях! Майка му дай, ба! Мисията са провали. И вече съм в болница. Контузен, ебан и насран. Трябва да си купя флекс. Трябва да си купя пишка за малко. И ме кастрираха, когато ме убиха. It's time for болница. Болница! Къде ме е пишката? Отивам да си изсерам някъде в някой храсти. Другия си. Отивам.